Ситуацията в сектор плодове и зеленчуци на родното селско стопанство в момента е трагична. И както се каза на третата национална среща на браншова камара плодове и зеленчуци, ако инструментите за подобряване на сектор плодове и зеленчуци започнат да се прилагат от 28 февруари, възстановяването до някакви приемливи нива в сравнение с много години назад ще стане за 10 години. Нека да си припомним какво точно се каза. Това, което сектора плодове и зеленчуци от гледна точка на браншовата камара плодове и зеленчуци вижда, основните количествени цели, които си поставяме, решаване проблема с финансовата сигурност, пазарна обезпеченост, социална мотивация и стимули, конкурентоспособност. Програмата на един слайд. Ако започнем да работим още днес, има вариант за следващите 10 години да постигнем ръст на рекултираната площ 3 пъти. Увеличаване броя на работните лица към днешна дата, които ги казахме 100 000 2 пъти. Увеличаване на произведената продукция плодове 5 пъти, зеленчуци 2 пъти и износ на продукцията, всяка една продукция, която е произведена 50% да се стремим да изнесем навън, независимо дали задоволяваме нашия си пазар. Създаване на кооперативи. За да може да имаме финансова предвидимост, трябва да сме по-силни, трябва да имаме по-голяма сила за преговаряне. Това може да го направим само ако се обединяваме, само ако имаме кооперативи. Тези кооперативи да защитават браншовите интереси. Ние сме били в годините и в Холандия, и в Испания, на гости на различни кооперативи, градинарски. Самите те ни обясняваха, това нещо не се е случило, защото е много хубаво, а от необходимост. Случило се, защото са имали проблеми и явно са били подобни на нашите проблеми. В момента, примерно, испанските кооперативи градинарски са изключително силни. Те диктуват, те доставят на цяла Европа. Така че процесът е бавен и труден, но има възможност да се направи нещо такова и в България. Едно много голямо предимство на кооператива е това, че фермера си влиза в ролята на производител. Това е. Само с това се занимава. Нищо друго не се занимаваш, не мислиш за други ежедневни проблеми, за администрация или за такива неща. Значи, произвеждаш, доставяш на централното място, където е примерно склада на кооператива и от кооператива си има персонал, който се грижи за реализацията, за разрешителните и така нататък. Ние направихме един проект преди 2-3 години с 8 земеделски производителя. И задачата ни беше така да видим дали ще можем да се сдружим и дали ще можем да работим заедно. Оказва се, че е напълно възможно, но правихме го по един по-приятелски начин. Тоест, нашите фермери, които бяха в екипа, бяха приятели. Работехме директно с всеки и установихме, че ако това нещо прерасне в нещо като търговско дружество или в земеделски и производствен кооператив, можем в бъдеще и да произвеждаме доста по-сериозно производство, да правим с по-ниска себестойност. А сега да видим как действа Национална браншова камара плодове и зеленчуци. Случая с черната златка и овошките. Среща на представители на браншовата камара с един от заместник-министрите на Министерство на земеделието и храните. Какво стана? Вижте. Днес имаме среща с заместник-министъра по повод черната златка. Имаме голям проблем в национален мащаб. Успяхме чрез БКПЗ да инициираме работна група. Българска камара плодове и зеленчуци. Да. И миналия месец излезна ръководството от БАБХ. Сега днес сме дошли да защитим програмата и да бъде остойностена и финализирана. Очакваш ли бързо да се получи развитие? Надявам се да се получи бързо развитие, защото проблема е много сериозен и времето не търпи отлагане. Просто е наложащо да стартираме април месец при всички положения. Кристияне, срещата свърши? Ами да, срещата свърши. Смятам, че мина ползотворно, въпреки че нещата ще се забавят, тъй като все още държавата няма бюджет. Оттам и проблема с програмата, която трябва да излезе. Ще са
удължи. Но работи се, всички са ангажирани, имаме зелен светофар по темата. Движения възникват и други проблеми, ще бъдат свалени биоагентите от програмата за биологична растителна защита, което ще бъде проблем в борбата с черната златка в биологичните стопанства. Но позитивното е, че се работи. Работи се, ангажирани са. Ти каза преди да влезнеш април месец. Сега обаче май нещата... Поставихме си така някакви обнадеждаващи срокове до края на април. Дай Боже да се подредят нещата да се случат. Аз съм регионален представител за област Хасково на браншова камара плодове и зеленчуци. И като такъв, и като агроном, аз съм се ангажирал да съдействам за изготвянето на тази програма. А толкова ли е страшна тази черна златка? Тя е в състояние да ликвидира сектора. Плодове. До сега има ли някакви поражения? Пораженията варират от 30 до 70% в различните области. В Хасковска как е? Също плаващи са, но осреднено бих казал 50-60% са поразени. А има и много хора, които все още не могат да си го установят. Нужно е специалист. Говорим за унищожени, загинали насъждения. Тотално загинали. Без наместа на държава това нещо не може да се реши. Тоест сектора може и да изчезне. Абсолютно. Ние сме се виждали вече с тебе лятоска. Да, вече сега не е втора среща. Още тогава дори споменахме, че има един проблем, който е с черната златка. Той не е от днес, не е от вчера, той е от години. От една година алармираме, но до сега нямаше чуваемост. От есента имаме разбиране, правени са няколко съвместни срещи и работни групи с Министерството на земеделието, с БАБХ и с браншова камера плодове и зеленчуци. Стига се до финален почти етап, защото се изготви ръководство. Ще стартира програма за превентивни мерки за черната златка. Там, където са поразени, какво се прави? А там, където са поразени, за сега още нищо не се прави. Плододаващи нови градини на 10 години, които се изкорениха, защото поражението е голямо, да не се пренесе на други градини. Това е мнението и на института в Пловдив, на професорите, на специалистите. Просто бяхме изненадани как за 2-3 месеца поне 40% от дърветата бяха подведени. При вас има ли щети? Нашите градини вече са изкоренени. Градини няма. Ужас. Април месец изкоренихме там, които бяха горе до тиквите и другите. Сега в момента кореним другата, която е входа на селото. Това са биологични градини. Ако не се вземат сериозни мерки да се намали тая популация, да има ефективни препарати, може да се окаже, че ние след 2 години няма да имаме плодове зеленчуци, те пък заради сушата, за това, че няма осигурено напояване. Ако успее да има някакво подпомагане, ако с тая програма за вредител черна златка се спре тая масова популация, дано да се възкреси. Но всичко това е решение на политика, на държавна политика и на отношение. И поредна среща на браншова камара плодове и зеленчуци с едно от регионалните й поделения. Това в Хисаря. Това коментар на 3 от участниците в тази среща. Чудиш им се нещо? Моля? Чудиш им се? Да. Какво ли се чудиш? Разглеждам. Няма нещо точно определено. Като представител на всички останали. С какво се занимаваш? Земеделие. Какво по-точно? Моето земеделие от съвсем скоро, миналата година имах пътладжан, тази година вече ще разширявам към пипер. Пипер? Да. Колко декара? Малко. 10 пътладжан, 20 пипер. Съвсем малко. Скромно. Тоест втора година. Да. С идеята да се развиваш. Да, точно така. Млад човек. Да. Има ли други млади хора като тебе? Има, разбира се. Има. Има. Значи не е загубено всичко, така ли? Не, според мен не е загубено и има хляб в... Защо си тук? Защо съм тук? За да чуя проблемите на всички останали, да изкажа моите
и да има някакъв консенсус по всички въпроси. Какво ще кажеш за браншовата камара плодове и зеленчуци? Това, което чух, е много адекватно за всички проблеми, според мен. И ако се работи, би имал добро решение. Всеки един проблем. Това е. Тук съм, за да се срещнем с браншовата камара, да обсъдим въпросите в земеделието, трудностите, напоителни системи, за съоръженията, с които примерно сме принудени и държавата ни изправя в такава ситуация, да разберем как ще продължим в следващия сезон, който вече настъпи. И за това сме тук на тази среща, да обсъдим проблемите и да разберем как ще се справим за в бъдеще с работните трудови договори, еднодневните договори, напояването с регистрациите за сондажи, ще ги изискват ли или ще изискват договори с напоителни системи, ще има ли възможност. Един куп проблеми, да, които чакат разрешение. Точно. Това ни е повода за нашето събиране. Ти от днеска или от преди си член вече на браншова камара плодове и зеленчуци? От днес съм член по принцип. От днес съм член на браншова камара. Тоест неволята ни принуждава, така ли? Да, неволята ни принуждава да търсим обединение. Да. Тоест озряхме вече като че ли? Да. Да паднем от дървото. Да. Колко декара гледаш? Гледам, значи, 600 декара зеленчуци. Това не е малко никак. Много е, да. Основно Справяш ли се? ППР трудно. Трудно в такъв смисъл, че много сме се механизирали в такъв смисъл, защото работната ръка е трудна в България и сме взели машини, но става все по-трудно от гледна точка на пазари. Трябва по принцип да започнем, може би, да работим с веригите, да минем по някакъв начин, да не е само за преработване стоката, да не отива само за преработване, за да може да постигнем някакви по-добри цени, да постигнем по-добри цени за нашата продукция. С Галя се познавате? Да, с Галя се познаваме, колеги сме. Какъв е основният извод според теб от днешната среща? Хубаво е човек да знае, че има къде да се обърне по принцип и нещо, което го тревожи, да може да го постави някъде, защото като сам производител никъде не си вървежен на дневен ред с твоите искания. Ние харесваме, защото всички сме обединени, може и обединени... Тоест ти си член вече на камарата? Да, от 3 години, от самото начало. Нашия район беше ударен от най-опустошителна градушка 2021 година. Тогава поставяхме наши притеснения, хората са ни обърнали внимание и са съдействали за решаването на... Полза. Има полза, да. Бихме убити от градушката, нямахме приемно добиви, но получихме COVID, като пропаднали площи. Да. Пласирането и бъдещето на този сектор. Той за двамата ви е въпрос, защото двамата се занимавате с пипер, нали така? Пипера стандартизирали ли сте го? Тоест еднакъв ли произвеждате или всяка коза на свой крак? Ами не, като цяло сортовите са познати за всички колеги в района. Едни и същи сполучливите сортове. Пробвано е, никой не залага на сортове, които не са добри. Като голям производител сме започнали, вече изграждаме, по принцип доста сме напред, в такъв смисъл вече изграждаме и хладилната камера. Правим собствено предприятие за преработка. Твое или... Да, мое по принцип. Мое, да. Това е идеята, да преработя моята продукция, да стане примерно готова консервирана. В такъв смисъл било в лютеница, в печени чушки в буркани и гамата може би ще се опитаме да я разширим. Галя, ще иземеш ли чушки? Ако се държа прилично. По принцип, в такъв смисъл предприятието ще е с голям капацитет на работа. Не е малко предприятие. Имаме проект одобрен по 4.2. В такъв смисъл надяваме се, че тази година, 1 август, на 4 милиона 600 хиляди лева. Ти предполагам, че може да се направи нещо хубаво. Да, това е по принцип оборудването. Там нататък има семирета строителна дейност, която я извършваме, но става хубаво и го правим в такъв смисъл не... А сега има ли нещо на терен? В момента сме в строеж, да. В момента сме в строеж, строим всеки ден. Тръгваме си последни. Извода е, че винаги една такава среща би трябвало да завърши с добър край. Извода ми е, че
от камарата има голям смисъл и призовавам всичките колеги да бъдем заедно вътре в камарата. Защото по този начин ще си решавате по-лесно проблеми. Абсолютно единни. Това, което всички го искаме, да има повече българска продукция на нашия пазар. Абсолютно, да. Това е. Всъщност, ние сме такива, благодарение на това, че дедите ни са яли такава продукция. Да, опитваме се да запазим стандартите и да произвеждаме качествена българска храна, колкото и малко млади хора да останахме такива. А твоята достатъчно качествена ли е продукцията? Ами, смея да твърда, да. Стараем се да произвеждаме качествена храна, не ползваме забранени продукти. Както съобщиха одеве колега ти на работната среща, всичкият този внос, който пристига в България, всички знаят с какви неща се третира. На нас това ни е забранено да го използваме в нашите растителни защити. По-важното е дали след като е забранено го използвате. Лично аз това нещо го спазвам на 100% и гарантирам за думите си, стоя за думите си. Ти агроном имаш ли? Учим се, то, нали знаеш, неволята учи в повечето пъти. Да, консултираме се с агрономи, не с един, с двама, с трима, с колкото се наложи. Нали? Съответно, консултираме се как да напръскаме при даден проблем на растенията, консултация веднага с какво да третираме. Нали, абсолютно всичко. Има моменти, в които даваш всичко от себе си, нещата не се получават и такива, в които, когато е казано, че ще се получи нещо, ще стане. Аз съм на принципа, че трябва да направя каквото трябва, пък то да стане каквото ще. Смисъл такъв, да дам всичко от себе си, дали моята работа ще завърши очаквано, както бих искала да завърши или не. Божа работа, ти направи твоето и какво се случи нататък. Като цяло нашето стопанство е концентрирано в 3 насоки. Пиперът външно, който отглеждаме за преработвателния сектор. Вътрешно оранжериите, имаме 20 декара оранжерии, те са за свежия пазар. Там се стараем да произведем по-ранна стока, съответно, за да отиде по-бързо на пазара. Тази година в оранжерите ще има също пипер, който се надяваме да излезе, нали, по-раничко от стандартното, от което излиза на полето. И примерно на българския пазар да можете вие като крайни потребители да си купите по-раничко българска чушка, която да гарантира, че качествена българска чушка на време. Да. Имаме 60 декара малини, нали, това са ни единствените трайни насаждения. Там, честно казано, започнахме като страст, като хоби. Първо 30, после в съответствие 60. Тук имаме големи проблеми спрямо работната ръка при тях вече, нали, защото няма последните години, трудно се реализира продукцията, няма работна ръка. Комбайни, затова на те са скъпи. Има комбайни, има много неща, но като че ли все още българският земеделски производител е леко далеч от цивилизованата работа. Това е мое мнение. Цивилизованата в смисъл? Машинната, която се прави в Западна Европа. Точно така, като опаковане, като много неща. И от тук нататък? И от тук нататък идва нова кампания. Поживем, повидим. Върти се... Колелото се върти всяка година. Идва кампанията, започваме, стартираме, никой не знае как ще завърши. Надявам се, пожелавам на всички колеги да завърши добре за всички. Свърши срещата, целта и какво беше? Всъщност, аз съм изключително доволен от срещата, която току-що имахме. Среща, която роди страшно много оптимизъм, въпреки че обсъдихме проблеми в сектор земеделие. Визирам напояване и проблема с работната ръка, които до момента изглеждат като нерешими проблеми. Успяхме да съберем болките на всеки един производител, да разберем къде са пресечните точки и още от понеделник започваме активно работа именно по тази проблематика. Тоест тази среща не е излишна? Ма как излишна? Тя даже структурира. За нас тая обратна връзка, която я получаваме по време на срещите, всъщност ни дава работата в следващите периоди. Сега, ние знаем, че това са двата най-основни проблема, работим вече по тях, но никога не е късно да дойдат нови хора с нови идеи, които да ни дадат ноу-хау за решаване на този проблем. Дали ще бъде с техния опит, дали ще бъде с техни предложения, които практически виждат, че биха работили, дали ще бъде нещо, което ще е компромисен вариант. Въпросът е, че го има. Има дискусия, има диалог, има доверие. Много е приятно, когато хора с критично мислене, хора, които досега са се борили в един замиращ сектор,
и са оцеляли до момента, дойдат и ти кажат, ние виждаме, че вие работите за нас. Много е приятно да получиш тая оценка. И когато ти получиш такава обратна връзка, ти си още двойно по-мотивиран да работиш в тази посока. Вместо да излезна изтощен и изстеден от тази среща, която тук-що имахме, въпреки че са обсъждани проблеми, въпреки че са обсъждани нелоялни практики, нали, това, че ние сме изключително стъпкани като сектор, въпреки че трябва да сме приоритетни, аз излизам зареден от нея. Знам, че има за какво да работя, знам, че има хора, които оценяват нашия труд като браншова организация и просто съм мотивиран от понеделник с двойни темпове да продължавам напред.